Щастлива съм отново да споделим сутринта си, началото на деня заедно. Здравейте на всички прекрасни хора! В миналия лайф уточнихме, че не бива да си позволяваш лукса да говориш зад гърба, да говориш лошо за хора, от които си видял само добри неща. Защото това наистина всъщност е една отрова, която ти произвеждаш вътре в себе си, обаче и тя остава вътре в теб. Това е едно много важно уточнение. Днес ще си поговорим за още едно отровно разбиране за начина, по който възприемаме себе си, и това е егоизма. Ще си поговорим за егоизма. Една думичка, която е наситена с толкова силна негативна окраска, че по-скоро всички ние притреперваме от ужас да не би да бъдем по някакъв начин наречени от някого егоисти, защото това наистина ни изглежда като някакъв негативен печат, който се залепва върху нас. Аз обаче днес ще се опитам да ти хвърля малко светлина и от другата страна на цялото това нещо. Обаче искам да направя още от сега, още от самото начало, едно много важно разграничение. Този лайф не е за завършени егоисти. Ако ти си човек, който от сутрин до вечер се занимаваш със себе си, единствено и само с онова, което вълнува теб, този лайф не е за теб. Това лайфче е за онези финни хора, за отдадените хора, за хората, които се грижат безкрайно много за близките си, за хората, които толкова много се отдават на своята работа и на хората, с които споделят живота си, че по-скоро губят някъде в това отдаване инстинкта си за самосъхранение. Губят някъде в този път самите себе си. Точно за вас, прекрасни хора, точно за теб е предназначен този лайф. Защото той ще ти помогне да се замислиш и може би лекичко да пренаместиш онези граници, които поставяш към самия теб. Всъщност, егоизма е една дума, която е наситена с безкрайно много отрова. И това наистина е така. Поне аз, начина по който съм възприемала смисловото съдържание на думичките, за мен думата егоизъм винаги е значила нещо изключително неприятно. Така се случи и в момента, в който за пръв път аз бях наречена егоист. Аз го приех толкова тежко, аз толкова много го изстрадах и го приех едва ли не като някакво клеймо, и то много-много неприятно клеймо, което някой ми залепва. Обаче случи се така, никога няма да забравя тази история, случи се така, че малко след това аз влязох в медитация и започнах да се замислям защо човека, който ме нарече егоист, всъщност ме нарече егоист и какво точно искаше да ми каже. И онова, което открих, ме изуми, че аз за първи път в живота си бях започнала истински да полагам някаква малка грижа за себе си. И това автоматично смущава околните. Разбира се, това е съвсем нормално. Но по-важното, което осъзнах, че човека искал да ми каже, е: ти започна да правиш онова, което ти харесва на теб, и спря да правиш онова, което аз искам от теб. Разбираш ли какво казва някой, когато те нарича егоист? Че ти не правиш онова, което иска той, а правиш това, което искаш самия ти. Ето това е скритото съдържание на думичката егоист. Прави онова, което искам аз от теб, а не онова, което искаш ти за себе си. И тук е изключително важно, тъй като вече ме познаваш доста добре. Аз съм изключително умерен човек и много внимавам да пазя баланса в нещата, защото всъщност най-важното е баланса. И идеята не е от това, от хора, които сме се били отдадени на другите, грижили сме се безкрайно много за другите, били сме отдадени на своята работа, на близките хора, на половинката си, на родителите, на децата. Идеята не е от това, от тази позиция ние изведнъж да избягаме в другата крайност и да се превърнем в едни хора или същества, които от сутрин до вечер се занимават само единствено със себе си. Това не е, което искам да ти кажа. Обаче това, което искам да ти кажа, е да си възвърнеш инстинкта за самосъхранение.
Инстинкта за самосъхранение е някъде в тези граници, които умееш да поставяш и към самия себе си. И към другите, но и към самия себе си. Защото замисли се, цял живот ние изграждаме някакви взаимоотношения. През целия си живот ние споделяме голяма част от ежедневието си с други хора, за които, разбира се, ние полагаме грижи и го правим с огромно удоволствие. Обаче има един единствен човек на света, с който ти ще прекараш абсолютно целия си живот, от началото до края. И това си самия ти. Има един единствен човек, от който комфорт ти зависиш безкрайно много. Дали си в комфорт със самия себе си? Дали си позволяваш да правиш по нещо мъничко за себе си всеки ден? Защото от тази грижа, която ще положиш за самия теб, зависи твоя вътрешен комфорт, зависи начина, по който ти пребиваваш в самия теб. А когато на теб ти е комфортно с самия теб, на теб ще ти бъде комфортно и с другите, с които споделяш тази част от твоя живот. Когато се грижиш за себе си и когато много често ти напомням да се грижи за себе си всеки ден по малко, това не е за да пренебрегнеш другите. В никакъв случай. Това не е за да пренебрегнеш другите. Това не е за да спреш още да им обръщаш внимание, да се интересуваш от техните неща. Това е за да можеш да напълниш твоята съдинка. Напълни твоя съд първо. За да можеш от твоя пълен съд, пълен с истинско съдържание, да налееш в съдинките на хората, с които ще срещнеш в деня си. Няма как да наливаш на другите, ако ти самия нямаш в твоя съд, в твоята съдинка. Това е абсолютно невъзможно. И в този смисъл, единственото, за което ти казвам, е този здравословен егоизъм, който е време да започнеш малко по малко да отрегулираш в себе си. Този разумен егоизъм, този егоизъм, който няма да ти позволи да бърнаутнеш, този егоизъм, който няма да ти позволи да прегориш, този егоизъм, който няма да те вкара в депресия, този егоизъм, който няма да те изтощи до края на предела на силите ти, този лек, здравословен, разумен егоизъм, който ще ти позволява с вдъхновение да минаваш през дните си. Защото когато всеки ден правиш нещичко добро за себе си, ти всъщност напълваш твоята съдинка и тогава можеш истински да бъдеш полезен на всички останали прекрасни хора, с които споделяш твоето ежедневие. Помисли за този здравословен егоизъм и помисли за думичката егоист. Дали тя наистина носи онзи краен тъмен отпечатък? Дали тя наистина носи онзи негативен смисъл в заряд, който по някакъв начин сме започнали да й предаваме? И дали егоизъм не е някаква много здравословна форма на инстинкт за самосъхранение, на това да не стигнеш до крайно негативния предел, на това да можеш да знаеш кога да спреш, да можеш да знаеш кога да кажеш не, на това да знаеш колко нещо мъничко е важно да правиш за себе си всеки ден. И когато излязох от медитация, когато имах възможност да остана насаме със себе си, всъщност аз благодарих на човека, който ме нарече егоист. Всъщност осъзнах, че егоист в тази здравословна, в тази разумна форма е нещо прекрасно. Това е нещото, което те предпазва от безкрайно много тежки последствия, които хората, които не полагат никаква грижа за себе си, идват така или иначе по един или друг начин. Аз, например, наистина прилагам здравословен егоизъм всеки ден. Правя една малка грижа за себе си всеки ден и ти знаеш каква е тя. Тя не е тайна за никого. Това е медитацията. Медитацията е най-доброто малко нещо, което аз мога да си позволя и правя така, че да мога да си го позволя абсолютно всеки ден.
Аз съм си дала сметка за самата себе си, че медитацията е нещото, което се грижи както за моето здравословно физическо състояние, така за моето здравословно емоционално състояние, така за психиката ми, така за духа ми, ако щете, така за настроението ми. Медитацията е нещото, което аз най-егоистично съм си извоювала и правя всеки ден за себе си. Това е нещо, което ме поддържа в кондиция. Това е нещото, което пълни моя съд и ми дава възможност след това да искам и да имам какво да дам на хората около себе си. Да мога да се погрижа истински и за тях. Така че уверена съм, че ти имаш или ако нямаш към момента, ще потърсиш твоя начин, по който да проявяваш този здравословен егоизъм. На мен лично ми е нужно време, в което всеки ден да оставам насаме със себе си, време, в което да повишавам своите вибрации, време, в което да осъзная какво се случва около мен, да преработя някакви неща, които са ми се случили през деня. Това е нещото, което мен ме поддържа в идеална кондиция. Но може това да не е твоето. Може твоето да бъде да си взимаш 15-минутни разходки или да се виждаш всеки ден с някоя много-много близка твоя приятелка или дори да се чуваш с нея или близък твой приятел, близък на сърцето ти човек, с който си подарявате прекрасни позитивни емоции. Може твоя начин, твоя здравословен егоизъм да се проявява в някакви дихателни пранаяма техники, които да използваш всеки ден. Може дори твоя здравословен егоизъм да е простичкото време, което да си открадваш, за да, например, да изпиеш чая или сутрешното си кафе на спокойствие. Не знам. Ти си човека, който ще прецениш кое е истински важно и добро за теб. И кое е това нещо, което, полагайки като грижа за себе си, ще се грижи за цялостния аспект на твоето същество. Аз съм открила своето за мен. Ти потърси кое е твоето. Но всеки ден, в края на деня, всеки ден, когато се прибереш у дома, си задавай един много простичък и много ключов въпрос. И той е: какво направих днес за себе си? Направих ли нещо добро днес за себе си? Направих ли днес за себе си нещо, което обожавам да правя? Дадох ли си време да осмисля нещата, които ми се случиха през деня? Всеки ден си задавай този простичък въпрос. И ако в края на деня отговор на този въпрос е да, да, направих днес нещо мъничко за себе си, значи този ден е бил изпълнен със смисъл и абсолютно съценно съдържание за самия теб. Погрижи се за теб. Направи малки стъпчици, за да промениш ежедневието си, така че всеки ден да правиш нещо мъничко за себе си, нещо прекрасно, нещо, което истински ти носи наслада, нещо, което истински те кара да се чувстваш удовлетворен, нещо, което повдига настроението ти, нещо, което осветлява духа ти, нещо, което те кара да се усмихваш и нещо, което да те кара да изпитваш истинско удовлетворение и огромното желание след това, впускайки се в нататък в деня, да искаш да се погрижиш, ти самия да искаш да се погрижиш. И за всички останали прекрасни хора, с които споделяш, вярвам, твоето ежедневие. Така че егоизма не е лоша дума. Хубаво е да се опиташ да преразгледаш отношението ти към тази дума и дали прекалено много егоизма не е загнезден в твоето дълбоко съзнание, в твоите дълбоки убеждения и вярвания, като нещо безкрайно негативно, като нещо противно, като нещо неприятно. Да, крайните егоисти, хората, които наистина се занимават само със себе си от сутрин до вечер, хората, които никога не ги грижа за останалите, хората, които не допринасят по никакъв начин с нещо добро, това е крайният егоизъм, който аз по никакъв начин не засягам в нашата тема. Но здравословният егоизъм, разумният егоизъм е нещо безценно, което е важно за всеки един от нас. И мога да ти кажа, че ако повече хора започнат да правят нещо прекрасно, нещо добро за себе си, всеки ден по-малко, светът ще стане наситен с едни много по-усмихнати,
много по-ведри, много по-удовлетворени, много по-готови да се раздават хора, отколкото е в момента. Така че намери твоята форма, намери нещата или нещото, което теб те кара да засияваш и започни всеки ден да си подаряваш по мъничко време за теб. Важно е първо да напълниш твоята съдинка с истинско съдържание, смисъл и светлина и след това да можеш да пълниш съдинките на хората, които ще срещнеш напред в деня си и разбира се в живота си. Култивирай тази мъничка здравословна доза всеки ден по нещо малко да правиш за себе си. Сега ти предлагам точно това да направиш. Помисли си какво точно сега мога да направя, за да довнеса още малко прекрасност в моя ден, който те първа започва. Какво още мъничко мога да си позволя да направя? Защото в малките неща се крие голямата работа, в малките неща се крие голямата промяна, малките неща, които обаче правим всеки ден и редовно. И когато си отговориш на този въпрос, какво ще е това мъничко нещо, което ще привнесе още светлина в моя ден, направи го при първа възможност. Направи нещо добро за теб. Всеки ден. Грижи се за теб по-мъничко. Всеки ден. И тогава ще имаш какво да раздаваш на всички останали хора около теб. Желая ти един магичен, дъгичен и истински вълшебен ден, пълен със светлината, която строи от сърцето и от очите ти. До скоро! Чао, чао!